Здравейте всички пилета, надявам се, че сте добре. Днес ще се срещнем на Chicken Road Race. Да започваме, да тръгваме веднага. Възприемаме тази малка пиле. Имаме първоначален залог и всеки път, когато преминем на следващия ред, без да бъдем съборени, умножаваме първоначалния си залог. Наистина е много лесно. Така че, казвам ви веднага, че ако искате да играете, под това видео съм сложил линк към сигурен сайт, на който играя Chicken Road от няколко месеца. Наистина, не съм имал никакви проблеми. Мога да изтегля печалбите си. Дори препоръчах този сайт на приятели и всеки играе без проблем. Казвам ви това, защото за съжаление има сайтове, които са измами. Става въпрос за това, че играете, печелите пари и след това не можете да изтеглите печалбите си. Така че, ето, аз ви предложих безопасен сайт. Така че сега сме на Chicken Road Race в лесен режим с залог. Бях заложил $10, но можем да го увеличим до 50. Но ние сме в easy режим. О, веднага с 50 сме малко по-стресирани. Признавам. Добре. Добре, излизам с печалбата. Идеята е да не поемате твърде много рискове. Трябва да бъдете предпазливи, да не играете в хардкор или твърд режим, а наистина да останете на лесен или среден режим. Така че направете малка игра на лесен режим. Хайде, да тръгваме, да продължаваме. Страхотно, ще го скрием. Сега ще тестваме средния режим. Виждате множителите, веднага те са по-интересни. Обаче, шансовете да бъдем смачкани са, разбира се, по-високи. Хайде, давай! Да, минава. Да се оттегля или не. Да, поемам малък риск. Да, сега изтеглям. Бум! $78. Доволен съм. Много доволен. Да започнем. Отново, аз крия навън. Не поемам прекалено големи рискове. Така че, виждате, идеята е наистина да не поемате прекалено големи рискове, да отнемете време, да играете спокойно и резултатите ще дойдат. И така, просто ви показвам умножителите. Значи тук сме на по 4, по 5, по 26, по 137, по 2457. Вау! След това в труден режим можем да направим пъти 62 000. Окей, това е огромно. Но не ви препоръчвам да го правите, защото шансовете да бъдете прегазени от автомобил от Формула 1 са огромни. Така че наистина, отделете си време, играйте на лесен режим и се забавлявайте добре. Аз ще ви оставя сега. Напомням ви, че под видеото съм сложил връзка за игра на сигурен сайт. Така че забавлявайте се и можете да играете с пълно доверие на този сайт. И ще се видим скоро в едно видеоръководство, мисля. Айде, до много скоро!